Здравейте, българи! Аз съм Майя. Аз съм нова на YouTube и много съм нарадвала да правя моето първо видео. Аз съм само 15. Ставам 16. 15 съм сега и... Да, това е моето първо видео. Много съм щастлива да правя това. Аз съм нова на YouTube. Аз гледам много българи хора на YouTube, де говорят тези влогови. И аз искам да правя едно. Цел това моето първо видео. Не знам някой ще го гледа. Ами дано да гледа ти. Дано да хареса на някоя това видео. Това само intro видео. Като начало видео. Не знам как се казва много на български. Моето живот. Кой аз съм. Така, ако не можеш да чуваш, малко злобен български говоря, съзнявам. Защото аз на Америка живея. И аз на Америка цял живот съм живеела. Моята майка ми... цял българка, а моето баща ми, него половин американец, цял американец. Само половин американец съм и половин българка съм. А това малко злен български говоря. Да, това съм аз. Аз съм на моята стая сега, на леглото. Виждаш сега. Аз не съм добре място да взема. Аз имам специална камера. Не знам, ако можеш да ти видиш там на... се вижда. Извинявай. Ако много хора гледат този видео и хареса, мога да купя специална камера ми. Сега това е добре. Тя може никой да го гледа и не ми се харчи пари. Да, това ми е леглото. Всичко розово на стаята. Моето любимо цвят е розово. Ако не можеш да видиш, насякъде е розово. Леглото ми, стаята, стената, всичко розово. Много, много харесвам розово. Имам розово чанта, всичко много розово. Цялото ми стая. Много харесвам розово. И така. Ой, тук отзад мене много пушински играчки имам. Аз така се казва. Да. Ти сега видя отзад мене, само ти кажа какво има отзад мене. Те са неща. Има други. На Америка се казват emoji. Не знам как се казва на България. Такиви, с децата. С лице имато. Да. Какво ти кажа? Да, живея на Америка. Съм 15, съм казала. Аз отивам на 10-ти на 10-ти клас. Да. Още съм на high school. Не знам как се казва на български. На училище съм. Сега е лято. Аз това имам време да правя този видео. И ако хора харесат, мога да правя още. Да. Да, сега е лято, още само има 2 седмица, малко съм тъжна ми. Така е, няма много време за лято още. Ами аз много съм правила до този лято. Отиди на Охайо, на Америка. Тя е някой в щата. Не знам, ти го знаеш, не трябва да го знаеш. Аз не го знам много. да видя моето лела, ще тя там живее. Да, много жалко, никой моето семейство живее заедно. Моето баби... и дядо, тя живее на България. Тук аз живея и леда ми там, на Охайо живее. Никога около мене. Малко тъжно, ми добре. Ни пак се вижда ми. Много, много хубаво. Лято беше. Само тъжно съм, да трябва да спре и училище да почни. Аз вече съм купила неща за училище, като химикали и неща така. Много искам. Аз купи ново калкулейтър. Калкулатор. Нещо така. Трябва да разбираш мене. $100 беше и трябва за училище. Тя нещо графс прави. Специално. Да, и това розово. Всичко ми розово. Да. Днеска моето приятел ще идва. Да, тя ще спи тук. Сказва sleepover. Не знам, но българа как се казва, ще спи тук. И тогава утре аз си имам при тяхното къща и аз ще спа там. Това ме прави видео да покажа ти. Мога да покажа, ако искаш ти. Не знам, някой ми пиши там, харесай моето видео. Мога да правя още, иначе никой няма да го гледа. Не знам как хора знаят за това сама. Но някой да знае за мене, да види мене. Защото не знам как да ставаш позната. Знаеш? Ще не говоря много добре. Извинявай, аз злен български говоря, защото тя всичко на Америка е английски. Само при майка ми говоря български и съм. Да. Само хубаво да мога да говоря български.
хич. И не мога да разбера това важното. Еми така. То, да. Аз искам да отида на България. България пак. Защото аз не отивам много често, защото много скъпа билета и много дълъг път. Искам повече да отида. Да, ами, не отивам много. Отивам за малко да виждам моите дядо и баба. Иначе много не отивам. Много жалко. Така е. Трябва още да отида на България. Само нямам никога приятели на България. Много, много жалко. Нямам никога познате на България. Само дядо ми и баба ми. Аз за това не отивам много. Отивам и не много. Да. А, ние живеем и на Силистра на България. Само в искаш и да знаете. Да. Аз много харесвам София. Да. Там стоим и много. С моята майка там отивам и, защото там има голям мол и аз много харесвам. Път Силистра, уу! Много, много харесвам и България. Добре. Това. Да, този видео само ще види кой съм аз. Кой... Да. Само да знаеш кой аз съм, това първото видео. Може да ми пишеш надолу какво искаш, а искаш още видео в нещо, как ми живота на Америка, може да ти покажа. А в иска ти, в някой го гледа, дано да иска ти и да хареса ти. Ами да, това е повече за мене. Аз правя този видео, ти кажа, правя този видео, защото искам да уча как да говоря по-хубаво български, защото аз вълен български говоря. И аз мисля да правя видео, така, може по-добре ми става, защото аз гледам тези хора на YouTube, де правят тези български момичета да правят видео на YouTube и много ми харесват. Едното не помня имата на тяхното YouTube channel. Извинявай. Едното момиче се казва Изабел. Тя много... Аз много харесвам тя. Тя думна. Тя много добре. Тя... Да. Какво говоря? Глупости говоря. Да, бе, това. Аз за това правя видео. Искам да говоря по-български. И нямам нищо друго да правя. Освен това съм. Имам цяло лато да правя нищо. И нещо ми се прави. Аз мисля, това ще видих добре. Защото аз гледам толкова много хора да говоря български на YouTube. И аз искам да правя това. Знам, някой ще гледа мене. Ами дано да гледат и мене. Дано. Дано хора да искат. И да си... Да харесаш този видео. Да искаш още. Ако искаш още, пиши ми. Пак казвам. Много казвам. Да. О, и аз как казвам? Пак на мене ще говорим. Аз как казвам, моето приятел идва днеска. И аз спусна тяното рожден ден. Тя рожден ден беше предното месеца на юли. So, да. Да, и аз го спусна. Защото аз, моето лела тук идва. И гости имахме и това. И не можеш да чираш, защото имаш и семейство. Сега тя идва един месец по-късно, защото толкова сме заети. И сега ще давам подарът ти и малко рожден ден ще имам. И аз утре приятел за къща ще отида. Съм казал това. Да. Аз вече зави те подаръци ти, ама и пак може да ти покажа. Ето. Започна, имам две мигничета. Те не са много добри подаръци, имам и те, защото аз отиди на Охайо. И не имам и нещо, аз всеки място да отивам, вземам тя един магнит и тя ги слага, има цял стена с магнитчета, откъдето аз съм отидала. Аз мисля много смешна и добре. Това има един градан. Аз съм забила, не можеш да гледаш. Извинявай. Не съм мисля, трябваше след това да ги видим. О, и можеш да виждеш, аз ти пиши Merry Christmas. Тя за зима... за... Коледа. Тя за Коледа. Аз нямаше нищо друго за решение ден. Като paper. Сам как се казва. Нямаше нищо друго. Това ползвам. Тя само ще го фърла, anyways. Няма значение много кой за Коледа. Това... батаре, това последното. Има кола маска за лицето. Но са така сказа, да. Измиваш го. Да, така момичета харесат. И картичка. Не може да видя. Аз го направи. Тя на английски. Пиши Happy 15th birthday. Да. Да, тя е много хубаво приятел на мене. Ние сме... тя... Колко години? Ние сме приятели за 10 години. От колкото бяхме 5. Добре? И аз много харесвам. Много добре. Да. Тя е една година по-малко от мене, и пак сме на същото клас, не знам, разбирам. Аз съм най-главната на класа, на 10-ти. На 10-ти грейд, всички 15-ти, аз ставам 16-ти. Но...
Така е, аз се ресам. Най-голямата съм. Да. О, и моето рожден ден идва. Да, 11 септември. Много съм на радост, защото аз ставам 16. Ти не е много хубав ден на Америка, защото тя на 11 септември 201, не знам така се казва, 2001, имаше голям катастрофа. Много хора умряха. Са малко тъжни са на моето рожден ден. И аз съм тъжна. Малко съм на радост, защото тя е моето рожден ден. Има си аз. Ако знаеш мене, аз много харесвам моето рожден ден. Да, много харесвам. Много съм на радост. Не е много добре на този ден, защото тя много негови неща станаха. Нещо хубаво стана. Аз мъсна, аз съм смешна. Де да знам. Да, съм моето рожден ден. Аз ставам 16. И на Америка това голям година, защото много можеш да правя. Аз почвам да карам кола. Аз този година карам кола, само трябваше класове да вземам. И само мога сега с родители, защото съм 15. Защото трябва да има майка ми или бещата на колата и тогава мога да карам с те. Те трябва да били там, бъде аз мога да карам. Като стане 16, ако правя тесто и добре правя, мога да карам само. И аз вече ще взема кола, майка ми ще ми дава кола и много нарадо съм, ще мога да карам. Ще тя на Америка не знаете, знаете. тя не може никъде да отиваш без кола. Тя няма никакъв магазин около мене. Аз съм ръвяла насякъде тук. Няма никакъв магазин. Само има един парк. Тя са малките деца. И моите приятели не живеят на този квартал. На 10 минути кола живеят. Тя няма нищо тук. Нищо. Само къщи. И аз не знам никакви. Аз не отива на тяното училище. Отива на другото училище. Много кам. Не знам, разбирате мене. Този квартал всички отиват на една училища, бъде аз искаш и на по-хубавото да отида, само моето майка ми премести. Со аз не знам никога на този квартал, защото ни само премести тук преди 2 години и не знам никакви деца. Малко ми скучно. Да. Да имам кола, много ще бъде на радост, защото тя има мол и най-големия мол тук, Mall of America. Не знам, аз си чула. Много хубаво. Може и хора харесат този видео, пак казвам, харесаш този видео, може да пишемиш и мога да ти покажа неща на Америка, как моето ден е, покажа неща, не знам, който искат, само пиши ми, ако някой гледа този видео, не знам, някой ще гледа, не знам, ако ще, да, само не знам, ще види колко стане, оф, аз много пипам косата е. Става мръсна. Не трябва да го пипа много, ще тя това става мръсна. Да, кола ще имам. Много съм нарад. Само моето теста, моето майка ми написа мене да правя този тест на ноември. Да, така се казва. На месеца. Да, и малко да лечим. Аз можеш и на септември да го взема, само много заети бяха и нямаше място за мене. Малко съм тъжна. Пак, тя набързо ще идва. 16 години им бързо отиля. Още 2 месеца може да чакам. Да. Да, 2 месеца. Трябваше бура. Да. Да, много съм чиста. Да. Какво друго ти кажа? Това съм аз. Тук. Да, пак ще кажа. Да харесаш този видео, дано да ти харесаш. Аз нямам специална камера за това. Извинявай. Не ми се купуваше. Много пари струва. Да. Да, с много пушински неща имам. Много как гледам стаята, много пушински. И ти не знаеш колко ще ти може да реши. Не ми се мръдва, защото аз сега, ако прави моето телефон, добре да види, не ми се мръдва много. Тя леглото, като се мръдва, камерата ми се мръдва. Много жалко. Камерата на телефона са. За първото ми видео няма да види много добре, много хай-тек, се казва на Америка. Малко. Да, добре са сега. Дано всички да харесат ти. Да. да харесат ти този видео. Да даваш subscribe. Тоест, не знам как на български се казва. Subscribe. Може същото нещо, види. Там натискаш, да харесаш моят канал. Защото съм нова. Искам някакъв.
Това е хубаво, някой ще хареса. Може, хареса и този видео. Пиши ми там надолу, ако искаш аз да правя нещо с моето друго видео, само да не говоря за себе си. Може да ти види интересно за мене. Който аз съм, не знам. Да, аз гледам много и други ютубърс и много искам така да станеш. Тя е хубаво. Не за работа, не за работа. Не знам как хора работят за това. Само за фан. Сам фан. На български. Извинявай, пак говоря. Звънем български. Малко английски и български смесено. Така. Тя на испански се казва... А в говориш испански и английски се казва Spanglish. Тя няма нещо така на България. Аз шегувам се и казвам на майка ми. Аз говоря... как се казва? Bulgarian. Защото American и Bulgarian. Така се смесват. Да. Да. Сега ще свърша този видео, да не говоря с малко ти скучно. Ами, да. А хареса този видео? Давай. Да харесаш го! Да харесаш го! Моля ти за... А, да. Това мене. Благодаря да гледаш. Ако някой гледа. чао!